Аз ли? Да. COVID. Мина ли го, не знам. Не, не. Ами... ще го познаеш ли? Да, разбира се, че ще го позная, макар че се оказа, че е с крайно многообразни клинични картини, може да протече. Да. Калин Терзийски ни гостува. Да отворим COVID темата и да я затворим. Да, но, ти написа една статия «Страх лозе не пази». Сравни страха с стадния имунитет и изобщо с ваксината, така да се каже. Въпросът е интересен. Първо искам да кажа, че статиите и съвременната ситуация на пишещия човек са нещо доста особено. Защото те летат от всякъде на всякъде при съвременните медии. Нали? Тоест, някой може да прочете една моя статия и да реши, че това съм написал аз. Тоест, не съм написал всичките други неща. Аз възприемам всяка моя статия като малка частичка от един много голям дискурс, както се казва. Тоест, това не може да го изискаш от... Не мога да изискам всички да са чели всичко, да, нали, да, и да ме следят, но извадени от контекста някои мои неща могат да се приемат малко превратно. Тази статия се казва «Страх лозе не пази» и аз правя една сравнително свободна асоциация между страха и имунитета. Но на едно место в статията споменавам, че вероятно някъде дълбоко в биохимичните механизми и страха и имунитета имат общи основания. Да кажем, страха в основата си има един кортизолово-адреналинов, свързан с надбъбрека механизъм, всъщност стресът, описан от Ханс Селие така добре. И имунитета също има неврорегулаторна основа и, нали, и на нивото на тъканните хормони, тъй наречените икозаноиди, за които може би някои хора са чели. Там, където действат тромбоксани и простагландини, да, и така нататък, това са едни хормони, които не действат като примерно като кортизола и другите надбъбречни хормони, а действат между клетките, директно от клетка на клетка. И там и страха, и имунитета имат общи основания, защото... Много както... се присмяха на генерал Мутафчийски, че каза оная фраза пред Бенатова, а той излезе прав. За умиращите? Да. Не, то не е за присмяване. Не трябва да се наплашват хората така жестоко и след това да се злорадства, че ето, виждате ли, аз ви казах. Да, но беше един светофар, не знам. Но наистина хода на една епидемия или да не ни е страх, никога не е много ясен. Примерно, грипната епидемия от 18-та година се е развила всъщност след август месец 19-та, въпреки че тече доста време, и то по време на войната, на незавършилата още война. Нарича се испанска болест, вече хората научиха. Защо? Защото Испания е била неутрална държава и там се е говорило свободно за епидемията, другите са я прикривали, защото са участвали все още в войната. Но 19-та година, август месец, изведнъж се появява нов щам и той взима наистина колосално. За 20 седмици умира 20 милиона човек. Тоест, той е несравнимо по-тежък от сегашната болест, но въпросът е, че ние не знаем точно как се развиват и как се случват нещата. Да. И нито много мрачни, нито много светли прогнози трябва така лесно да се подхвърлят, особено когато си отговорно лице. Трябва да си доста по-умерен, според мене. Но той е хирург, позволено му е. Така. Всъщност, като отговорно лице не му е позволено, като хирург мое. Но в моята статия аз сравнявам имунитета и страха така, че прекалената имунна реакция, на която ние сме се нагледали във вид на автоимунни заболявания. Знаеш, автоимунни заболявания са почти всички, от които страдаме. Има дами, които не могат да забранят. Сега. Да, и включително и това. Изхвърлят плода. Болещи като ревматоидни, артрит, лупуса и... Куп много други. Така. Самата се пазим, цитокинна реакция, от която умират често хората от тежки вирусни инфекции, като от грип или
от COVID, това е също хиперимунна реакция. Реакция, в която имунитетът убива организма, собствения си организъм. Защото избухва така силно, включват се едни, така да се каже, лоши интерлевкини, които се отделят от белите кръвни клетки и те взривяват направо всички системи в организма. По същия начин страха, когато е стигне едно ниво и го премине, убива организма. Добре. Убива и системата. Така че по-леко с насаждането на страх. Разбрах. Продължавам с термините, т.е. взимам пример от теб. Да. И Карамфилов помага. Локдаун, затваряне или каундаун, успокояване? За да не се стигне до истерия и до страхови психози, страхова психоза, има такъв термин и не трябва да се забравя, той от старата психиатрия, на реактивна психоза, mm-hmm. при която човек тъй наречените фуги, при които човек просто панически хуква да бяга. Или се вцепенява в ступор, в психогенен ступор. Тоест, не може да мръдне и стои като в камене, като статуя от сол. За да не се стига до това, хората е хубаво да четат. Да четат. Знаещия човек е по-малко склонен да се паникьосва. Четящия обаче на посоки без никаква насока разумна, нали, също може да се паникьосва. Така, да подбере точно това, което угажда най-много на гласата му да се паникьосва. Да прочете най-ужасни неща и както някои прочитат листовката на някое лекарство и не го пият, защото вътре пише, че има страничен ефект припадъци. Забелязани са припадъци при един човек от 10 милиона пили това лекарство и вероятно не свързани с лекарството, но паниката е страшно нещо и човек не си пие лекарство и вземе, че умре, защото не го пие. Така че трябва да четеме, да сме образовани, да се самообразоваме и да се образоваме колкото се може повече. И другото нещо, което може да прави човек, е да си припомня, че той не е една сламка в стихията, въпреки че е по някакъв начин. Ако погледне човек, винаги има така отявлено дуалистична природа. Той е и сламка в стихиите захвърлена, и те го лашкат и го правят каквото си искат. В същото време и един велик дух, който е независим от всякакви стихии. Каквото щеш го прави, както казва Уилям Фокнер, човек не просто оцелява. Той отстоява. Това е човешкият дух. Стига обаче да го решиш. Калин Терзийски ни гостува Аз и Бог. Да погледнем към книгата. Калина, въпроси от нашия екип. Двамата ни редактори Катерина Вангелова и Теодор Лазаров. С какво ти помогна Кристина Крумова за написването на романа? Сега с огромен принос, както всъщност може би най-голям до сега, макар че всяко едно от момичетата, които от Диана Драгоева, след това Мира Баджева, Диана Маркова, да не забравя някоя, да, толкова са, и сега Кристина Крумова, това е изключително важен принос, защото аз мисля, когато разказвам, и трябва да хвана някой под ръка и да му разказвам почти една година, поне два пъти седмично, да речеме, един път седмично поне, а това са час и половина, два часа, понякога три часа да ти разказва Калин Терзийски нещо. Вау, това е смъртоносно. Вау, не си го пожелавам. Да. Това може да излекува от COVID. И да те убие. Какъв е езикът, какъв е езикът на твоя роман? Има ли си специфика? Ти озря ли като да. Писател? Аз съм много късно зреещ писател и това е, ми харесва, защото усещам развитието си. Нали? Да. Наблюдавам го, трябва забавлявам да го се. Да. Всъщност,
ние забравяме какви гигантски наши писатели, като Йордан Радичков, са се развивали към 50-та и по-голямата си възраст. И са... Йордан Радичков, както имаше близост към с магичния реализъм, така изведнъж стана почти сюрреалист в най-късни неща. Та аз се наслаждавам на своите трансформации и развития, но езика, който най- ми пасва, един уличен, леко хулигански език, защото той дава много голяма широта на спектъра на изразяване. Може да говориш и за ейкозаноиди, и за простагландини и така нататък, да, защото си човек, който, но може и да псуваш, и да ругаеш, и да се държиш. Всъщност, от най-вулгарния уличен език до най-изискания, и не си забраняваш нищо, за да можеш да изразиш всички състояния на сложната си душа. Минка Петрова от Силистра, имаме читателски въпроси, слушателски. Пита, пандемията убива ли човещината в нас? Малко прескачаме от тема в тема. А, да, разбира се. Всичко е всичко. Всичко е свързано с всичко. Пандемията дава доста масло в огъня на бюрократщина и на непочтенност и на на дебелащината, на дебелоочието, на абдикацията от отговорности. И това най-страшно го видяхме в някои болници, които отказват да речеме. Това е още април месец. Създателя на урологичното отделение в Враца, мой приятел, с предсърдно мъждене, да, не млад човек, към 60 годишен, и обиколил, мисля, че две или три клиники, и накрая взели, че го приели и казали, ама ние имаме COVID и го държали с мъждене. Това означава абсолютна аритмия. Това е термин, не означава прекалено голяма. Абсолютна аритмия е един лош термин такъв. Едно лошо състояние. Го държали просто така. Да, той е причина. Не, жив е, слава Богу. Надявам се, не съм се чувал с него последните месеци, но как може такова нещо, нали, да се оправдаваш с COVID и да... COVID-а стана оправдание за хиляди неща. Не може такова нещо. Напротив, COVID трябва да е основание за мобилизация на добротата и на... на добрата енергия на хората. Тази връзка, ти си един от най-социално ангажираните хора. Чува ли се твоя вик насред целия медиен шум? Какъв е твой коментар за това, което стана в Хелп Карма? Това силен шамар по нас, които се занимаваме тук, и ти си ни бил един от основните приятели с твоите картини, с твоите книги, на Дарик благотворителен търг. Сега хората как да повярват на това нещо? Какво се случи там? Какви са тия заплати, батко, от 80 хиляди? Аз все пак, пишейки романа Аз и Бог, винаги съм мислил, че когато някой ще каже, не си прав, Кривчо, нали, когато дясната ръка дава, лявата не трябва да знае за това. Когато аз давам, не мисля за крадците, които могат да откраднат даденото. То така трябва. Когато правя добро, аз въобще не мисля дали отива у Хитлер, у Сталин или у Пенчо. Който е насреща, аз давам на Бог, той дава на това, който е поискал. Думата нуждаещ се някак си ми е неясна. И един милионер е нуждаещ се непрекъснато. Нали, той може да Тоест да продължим ли? Непрекъснато. Тоест продължаваме, ние когато даваме, ние даваме заради ради Бога, а не защото... Те кръци винаги ще има. Разбира се. Да. Последен въпрос идва и от мен, защото съм ти го задавал често, но и Карамфилов мисли като Кънчев. Защо Кайо? Защо Кайо? Защото... Кажи, кога ще днес, спреш? Защо? Днес е първия ден от остатъка на живота ни. Да, трябва действа и да се действа. Днес е денят. Защото днес, утре може и да го няма. Да.
просто прави всичко най-хубаво и то веднага. Калин Терзийски, погледнете към Аз и Бог, гледайте го и в пресечна точка. Обичаме те, винаги си добре дошъл в нашото радио. Ти благодаря. Успех. Ти си цар. Благодаря. Ние продължаваме и след 14. Ники Александров по телефона за Young Boys и ЦСКА тази вечер в София.